Здравейте хора! Аз съм Крис. Днес е 26 октомври и така отново съм се барнал, което може да означава само едно нещо. 2 години да бъде Крис! Точно на тази дата, преди точно 2 години, качих моя първи влог тук в канала ми и честно казано, просто не знам кога минаха тези 2 години. Имам чувство, че миналата сряда започнах с видеа. Наистина благодаря на всички за подкрепата през цялото това време. В момента нямаше да бъда тук, ако не бяхте вие. В смисъл, не че нямаше да бъда в моята стая, нямаше да мога да правя всичките яки неща, които правя. Не знам дали се разбра, май не се разбра. Радвам се, когато виждам, че вие така харесвате видеята ми. Благодаря ви за всичките мили думи, за всички коментари. Вярвайте ми, че ги всичките. Майка ми също ги чете всичките. Така че благодаря. Радвам се, че така видео след видео успях да оформя и намеря моя стил в влоговете. Също така успях да се срещна с доста от вас, хората, които ме гледат. Иначе, последната година беше така доста интересна за мене. През февруари стигнах 10 000 абоната, а след това през септември станаха 20 000, а в момента са 23 000. Това са повече хора от населението на град Айтос. Представяте ли си Айтос? Някой от Айтос има ли? И видеята ми са гледани общо на 1 милион и 50 000 пъти и цифрата постоянно расте. В крайна сметка нищо от това няма значение. Не си мислете, че големите цифри носят удовлетворение или пък носят смисъл в живота. Не. В Библията се казва, че всеки един добър дар идва от Отца ни, който е на небесата. Така че целият си успех дължа на него. Сега, за да отпразнуваме така подобаващо юбилейния влог и да продължим традицията от миналата година, ето малко монтажче от задкулисни кадри и гафове и стрити сцени от влоговете през изминалата година. Маестро, клип! Има ли в момента? Не знам, пише нещо. Рек пише ли рек? Да, рек. Добре. Добре, колега. Седи, че пак го мръдна. Чули, майко! Ще се женя! Ох, студено ми стана! О, боже мой, на камера ли съм? Да, в момента имаш време в ефир. 2, 3. Някак ще стъпваме тук сега. Това е по-големия проблем. Това не го помислихме. Айде, отивай там. Още малко. Айде, давай! Чакай! Искам да съм в Bad Boy Крис. Моля ти се. Искам хората да знаят, че познавам и Крис Захариев и онази звезда там, Крис Макаров от пътя към Коста Дел. Смере сме. Към пътя смере сме. Or you can... Ама дай да май да стил. Бъдете ти капачки. Истинска българска храни. Какво е това? Нямам толкова сили да удръчиш. Нали това е целта, бе? Това е целта. Аре, дай, беше заслужено, беше заслужено. Така биш! Ти директно с капачките ли го удари? Не, свалих. Дай, Сега са, когато ще решиш. дай Сежо. Дай пак. Къде чувства да се в тази сцена? Кой? Аре. Сега ще вземем прясно мляко, между другото. Нямаш ли у вас? Не. Нямаш прясно мляко? What does Filmar mean? Филмат. Filmar. Филмар ръга. Р. Екшън. Опа, чакай. Виждате са. Александър. Не, брат! Смисъл да бяга! Какъв е смисъл да бягаме? Смийте се зло!
Влезе ми брат пчела. А, не, О, имам пяна в кото. Ох, студено ми на краката. Това трябва да го чисти после. Да, дей столет на ръцето без Защо ти По-любимия се направиш? напуска. Така е, нищо не правя. Ние ще по-мацали от вас. Светло, я не вземи обувките и ги мръдни там някъде, че сме чуватели. Има и още доста, обаче не исках да се излагам чак толкова много. Това беше от мен за сега. Още веднъж много ви благодаря за невероятната подкрепа през последните 2 години. Също така, понякога хората ме питат за моя Snapchat, Instagram, Facebook. Значи всичките ми социални мрежи са винаги в описанието под всяко едно видео. Така че може да отидете да ги чекнете. В края на миналото юбилейно видео преди 1 година издадох, че ще снимам първия си документален филм. И това наистина се случи. Това беше покрив. Сега обаче ще завърша като издаваме нещо друго. От половин година насам работя върху мой така доста голям проект, за който си мислех и планувах от 1 година насам. Тъй като се стремя всичко да е на професионално ниво, все още имам доста работа, затова не мога да ви кажа много какво точно представлява самия проект. Скоро ще ви кажа, наближава, така че оглеждайте се. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за гледането и ще се видим следващия път. Чао! Отдавна исках да направя мой личен продукт. Дами и господа, представям ви моята книга. Не, шегувам се. Дами и господа, представям ви моя... 1, 2, 3.